Здравейте хора, ние сега се връщаме от автобуса. Няма. Ето тук за малко не работиха дрежката, но не може да ви покажем. Да. Сега, знаете, нали? Добре, това беше сега. Това са някакви глупости, които си измислям. Това е моята книга, която сте да знаете. Ако гледате Слави Класърс, който съм аз, ама има друг Слави Класърс. Матио, после ще ти разказваме за после ще ти разказвам. Ако гледате Слави Класърс, не мен, а другия, ако сте такива приключенци и ходите на такива приключения, ето го. Много як между другото и с тия книги може топ мистерията на България, топ мистерията на света, топ мистерията на Вселената и 50 невероятни загадки на България. Айде сега ми дай камерата и да гледаме как си. И ето това е моята книга. 50 невероятни места в България. Пак я гледам. Между другото е много интересно, вижте отвътре колко е яка. Добре, дай си ми и да видим тази. И ето пътуването. Между другото е много удобно с пътуването, да ви кажа. И сега на 2 часа сме от София. Часът е 2 часа и 40. Ние има още 2 часа. И това си моят телефон. И добре, снимаме Мати сега. Сега си гледаме как си тръгваме. Това ще бъде много жалко. Между другото е много яка гледката. А я вижте нас. Нас. Ето това е нас. От клиповете. Явно не се показва. Чайте сега ще ви го покажем. Нас. Покажи се. Нас не може да се покаже, защото има с някакъв проблем. И... Ето го нас. Добре, айде. И мачетите е много невероятна книга. Морски динозаври. Да, тя е много яка. Но колицата е много ужасна. Да, малко страшна е. Не, ужасна. Само че те изяде. Оставете го, това е от 7 век така книга. О, виж, я снимай това. Вау! Зрителите бързо. Ами сега оставям тук да гледате. Аз държа камерата. Много е яка гледката. Те шумове са от учениците. Ние ще тръгваме. Днеска беше последен ден на училище. Да, днеска беше последен ден на училище. Последната ни скоро искам да кажа. Така че, извинявайте, зрители. До тук спираме видеото. Ако ви хареса видеото... Сериозно ли? Няма да го спрем. Няма да свърши? Няма. Ето, гледнете ми нещо яко. Съжалявам, бърках се. Слагане за телефон. Я да видим дали ще ми стане. Това е слагане за телефон, поставка не го пробвам, ама то не става. Значи телефон му е много голям. Много е малко. И така... Оттам мисля, че беше... Да, снимай. Самолет! Видя ли? Видяхте ли самолет излита ли? Видях. Мале... Беше самолет. Видяхте ли, бе? Не, бе, вие знаете, че не е тук е писта. Така, много яка гледката. Да изложим самолет в... Аз тя казвам самолет. Автобус. И погледнете колко бързо карам. Дали камерата, вие не може да видите нищо. Много як пътуването. И... Не, искам да е друго. Ей, какво това? Правили сме и по-дълго. Аз съм правил по 15 минути, 20 минути и по 1 час. Чак до 1 час, защото си покрие телефона. Много яка гледката. Между другото, ние снимаме филма. Мисля, че го снимахме или какво направихме. Не сме го снимали.
ама щяхме да го снимам. Беше... Сега ще ви обясним филма на целта на филма. Целта на филма бяхме ние лава срещу вода и се бихме с вода, пръчки и много други неща. Взехме една атомна бомба, искахме да хвърлим върху... Това са просто пръчки работи, да ви кажа. И искахме, бяхме ударили тело. Напръскахме го с цикатридина. Да, това е един наш приятел. Той иска... Ради. Не го снимай. Елате да ви покажа. Елате да ви покажа с какво го напръсках. Аз си казвам, известното ми име е Тео, ама в клипа се казвам Слави Класърс. Разбрахте ли? Ние така си измисляме видеа. Аз официалното ми име е Мачо, но се наричам Мат. Аз се наричам Тео. Така че... ние сега... Не, дай вече поддържа телефона. да гледам просто как си тръгвам. Най-тъпото си Тео. Също, бяхме забравили да ви разкажем какво правихме в Цари Мали град. В Цари Мали град, аз първо разказвам. Видяхме така крепост, тя е военна, такава. Римска. Да, римска. Да, с стели, с... Да ви кажем най-ужасното нещо. Да. Катерихме 4 километра. Да, това са ми обяснявали. Да, много гадно беше, да ви кажа, ама пътят си беше малко такъв с камъни и малко стръмен. После като се връщахме беше много по-добре. Та крепост е известна от 4 век. Да, от 4 век, защото са намерени такива... Довиждане, чао!